Трайш, че са тия червени ти прилипи, човек. Фак. Не! Не! Бях много развита игра и се блъснах шибаните храсти. Фак, човек. Кринч. Мамка му бе, брато. Мамка му, разбирате ли? Йо, Стивкича, благодаря ти за хоста, мен. Аре, бе, брато, какво е това? Ти е беш. Ти е беш се, брато. Много ми се спи днеска, бе, човек. Много ми се спи днеска, май ще се прибирам рано, знаете ли? Много ми се спи. Станах много рано днеска, може би затова и не спах, но спах рано 5 часа. Шиновенки... Имаме Атрок Смит. Ще играя за бота да ги е баф устата, бай да е то педерунгел, то гейтак! Гейтак! Ще му се и сера в устата и сега на ботлен, бай да е. Какво правиш же, батка? Аре, стой тук, чай да ти ларне така, аре, лек. Чакай малко, човек. Чакай, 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 чакай. Къде хукна? Къде хукна? Аре да ти се... Давайте. Аре да го духат, бе, гайс. Как ви звучи това, а? Ще ги еба в устата. Е, това ще ви кажа. Как ви звучи това, гайс? Ден се сера в устата на шките тия сребраци тога. Аре, ато атака е, бе, Лешпер. Леле, аз съм много агресивен тази игра, между другото. Леле, сега много уши им скачам, между другото. Отивам на бота и след играта пиша репорт Ezreal, гайс. Леле, нямам търпение. Това даже не мой уорд според мен. Сега ще бъдем много изгаврен на мен. Това знаеш трябваш да отида май, или? Добре, линиите ми и двете ми линии бяха солкюнати. Не, аз не играя солки след тази игра, бе, да знаете, отивам си игра, моята си игра. Виж ги, чакай, какво става сега, какво се разпингвали да ви е бъпутката майна гнусна? Лайн,
Cringe Games, guys! Cringe fucking Games, guys! Само Cringe fucking Games играят днеска, guys! Не знам какво става с тия Лиш Пери, guys! Тия Лиш Пери, кой ще ги намери? Варненски бизнесмени с бургаски дълавери. Е, само фашка на то ще го правя да яде Годжи Бери. Дали само фашка на то, наистина. Яла бе, Лиш Пери. Виж го, виж го, виж го, виж го, на къде бяга бе, гайс. Ама това нормално ли е бе, гайс? Това нормални хора ли са според вас? Това нормални хора ли са според вас, гайс? Кажете ми. Аз ли тая игра гася стрима, гайс, да знаете. Да знаете, от всяка. С тая игра гася стрима, игра си тук 10 минути моите си игричка и се заминавам. Да се наспая много хубаво. Аре да ви умрат всичкото. Шен 1v9 King, пиквам и... Queen's Ignite и умират два пъти на хана. Това на алта май не си отключил куката, знаете ли? Да, на алта не си отключил куката още. Тя май на 6-то ниво идва. Ако не греша. Нямам мента, много съм изморен. Много съм изморен, нямам мента. Дълъг ден беше черта, черта, черта. Черта просто след тази игра. Поне убих Грейвса. Ако не е нещо друго. Колко готвим? 1000... И какво? Къде отиваш, братле, а? Няма къде да отиваш, батка. Дед си, както и да погледнеш си дед. Както и да погледнеш си дед, кафеле! Както и да погледнеш си дед, бе... Мангасарен такъв. О, бе, гайс, вижте го, бе, гайс. О, не, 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 много ме е смешно, братле, много съм добър. Инсейн. Кринж, дай да хванах се с... Чакай се. Джинкса ми е 3 CS назад от Езера в това лен. Стага с Тампус. Гася се. Та игра гася. Та игра гася, гайс, да знаете, гася. Той тя ме нареда. Мога скачаем Игнайтред с майчо го убием. Куин ако си оцелим магийките. Slowly. So we got low. Това май едно нещо не разбра, че няма как да избяга. Много ме е гадно бе на турчинат.
Парапапапа! Ей, да ви еба путката майна. Гася, гася, гася! С тази игра се гаси, гайс, просто. О, леле, как ще се наспа тази вечер. Инсейн, много инсейн просто. Бесно наспиване ще има, бесно. То освен да го повторя, кой го правя. It's fine. Out, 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 out. Честно ми казвам, гайс, някой ден ще се оженя за себе си. Аречка, Шен. Шен Кинг. Поне не е фид на тръмбове. О, гайс. Не са кринч моите, бе, гайс. Изобщо, нямам път. Имам пъпка на корема, братле. Това нормално ли? Някой да ми обясни. Чукай за радираят. О, виж ги. Виж ги, виж ги, виж ги. Е, Джана е много балансиран. Чемпион! Джаната е уникален чемп, гайз! Рад следващия пат, що ни е бъснат пак даже, според мен. Ни беше достатъчно. Шиге, бе, заспали ти хуй, бе. Нямам демидж още, я гес. Ето е тоя хера даже няма краш. Не идвам, идвам, идвам. Не, краш. Кер, хуя е тука. Познайте кой го соло кюнаха, гай, след като... Е, не. Що няма хикс бутон в лигата? Е, така, да се замина по някакво време просто. Като обвисли няма смисъл да се цъка повече. Е, това е много добър дефенсив пинг, by the way, доста подценявам също така. А, тя е гез, дизенгейджа, защото нашите енгейджа. Добре, добре, кялата, добре си го изигра, реално. Снявам, мръ. Мале, то още ни се рефустите просто. Slowly, slowly можем да го отправим, maybe. Ма, виж го първо бе, човек, защо е хвърляш на слабо? Да го пробваме или тема стопач? Не, заве, заве. Това ме фашка. Грея се не взе топ кулата. Mm-mm.
Кога часа? 10. Ей, таман. Вижте, Ада Дефа. Тогава ме заминаваш между другото. След 20-30 минути. Не, виж, аз какви игри играя, човек. Е, две такива и на рол. Legit the same fucking game. Той е dead. CBA legit, човек. Лизит си бие. Аз виж как играя на стола, човек. Къде нос? Раба ли дърш, наверно? Е, това. Или? Това бая демидж. Не, не ме кеф, човек. Играл съм го преди, но не ме кеф айтема на Диана просто. В смисъл има по-добри айтеми. Зония, раба, повече ме кеф. В смисъл повече АП за лута, реално да стакваш, според мен е бетър. Аз не играя на аутак, аз играя на ръта, реално. Е, кой на ми не е юзлес? Е, скъса го реално. Верно, дай да износ тази игра и да си... Хора, аз съм наярен вече. Те няма да виждам тук, знаете ли тази работа? Ръмбъл е сега ще ми дойде. Ръмбъл е реално, но стакаме Джайз Баунти. Ако Ръмбъл дойде тук, той ще дойде. Ах, ма много съм шарп бе, човек, what the fuck? Е, гайс, това не беше ли насти просто, което им направих? Аз съм раба тука. Керия бъвай ги си ли? Тежки такива са с мене, legit, ако ми спрей наведнъж, вижте ми ута бе, гайс. Вие ненормални ли сте бе, човек? Гледай го, той иска да се бие, аз нямам ут бе, брато. Шрикона тук. Граза раба, fuck it. Ръмбъл си е взял Меджай, да, това е хубаво. Реално Ръмбъл, by the way, не напред дори бих казал, между другото. За сметка на Грейвс, който чини one-shot-не. Ръмбъл, вижте какво има. Shit components. Not with me, not with me. Hello. Виж, аз... Тук ще загубим играта, ако пробвам това. Не мога да си позволя да умра. Нямах миньон на който да скоча обратно. Ръмбъл ме. Уби. Налце, какво точно хукна там? О, не, гайз, те ме екзостват, игнайтват ме. Ръбва ми флашки ме убият. Не мога да износя, не мога. О, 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 о!
Man, I'm gonna break my monitor, I swear! Ще не ба... Неква баба с тази игра, ама да видим. Ай, за това е гест. Давай го, давай го, давай го. Давай го, давай го, давай го. Кво става, брато? Кво става, братко? Кво става, братчето ми? Те му ръчнат барон. Лерем, аз съм леко мис Фати Фати в база, не знам ли. Охо. Няма флаш този, какво прави? Я дайте по този ръмба. Ля-ля, аз гай, знаете ли какво скупвам тук? Еликсир, by the way. Еликсир с раба. Group pass 5 mid. Please listen to me. And 5v5. Имам... Имам раба еликсир. Лежит, ако не се сбием на мида в момента, човек. Просто ме шуете, гайс. Лежит, просто ме шуете, плиз. И ще ги уинем акшена. Че да не шовам майта мас. Да не знаят колко съм силен. Оф, защо съм толкова слаб, бе, човек? Ако акшели... Аз съм най-слабия на играта! Аз съм най-слабия на играта, бе, човек! Не мога, не мога да играя League of Legends. Разбирате ли колко съм слаб, гайс? Просто не мога да играя League of Legends. Как да ви го обясня другак? Е, то Наута, добре от това, ама. Ако там не го бях мисплейнал това, вземе барон. И те могат да се рендърват след това. Ма виж ги нашите, бе, човек. Те тролят, нашите тролят толкова много, гайс. О, фак. Груп, груп, ре. Просто групнете пак, гайс. Спок, we still got them. Без лут, моля да го ламвила на грейв се, гайс. До съм фиднат, реално. Дайте на мида, гайс, дайте на мида, гайс. Да, Мондо чист много бързо. Само че е много юзлес. Аре, бе, бе, путката майна гнусна. Гайс, оставам ва, не ми се играе, просто се отказах след тези две игри, honestly, играеше ми се. Ще играя 3-4-5 игри. Но просто тези две игри, човек, ми се преспавяме, си бие, legit, zero energy, zero fucking energy да ги играя тези игри, така, човек. Желава ви една преподобна вечер, гайс, надявам се утре. Виж камерата ми, леле, ще я джиш и ще оправя. Яко е джисна, дали ще оправя? Леле, чай, чай, спок. Амин, не се ти отвай, бро. Лека, гайс.